И здравейте, потребители на YouTube. Днес ще направя една реклама. Ако искате, се абонирайте за него. Гледайте му клипчетата. Един момент. Ще има линк в описанието за неговия канал. И ето го. Има 74 абоната. Ето тук са му клипчетата. Има и още клипчета. И така. Ако ви харесва каналът му, посетете го и се абонирайте за него. До скоро. Чао!